Етичният хакер или още по-известен като Whitehead е компютърен специалист, който използва различни техники за проникване в компютърни системи, за да тества тяхната сигурност. Те използват различни методи на тестване, с които целят да гарантират, че информационните системи на компанията са достатъчно сигурни. А ако искате и вие да можете да го правите, то книгата Етично хакване и защита на Android приложения е подходяща за вас. В нея ще намерите начини както за разбиване, така и за защита на приложения. Първите четири глави са изцяло теоретични. А след като ги научите добре, ще се запознаете с основните инструменти, които използват хакерите. Инспектора за разбиване на приложения Дрозър и други допълнителни инструменти. Отделено е внимание и на DIT – пакет с инструменти, с помощта на който можете да внедрите собствен код в други приложения. Книгата е посветена преди всичко на защитата, така че да можете да защитите вашият код от хакери и да затрудните декомпилирането и внедряването на зловреден страничен код. Всичко, което искате да намерите за етичното хакване и информационната безопасност, можете да откриете в книгата на DK Academy Етично хакване и защита на Android приложения.